Katar. Кога та корупция не знаме, че хора невинно умират. Не взимате мерки грам вече. На главите ви да пада тая голема сграда, Боже! Всички сте корупционери, Господи! Учите за главите им да пада тая сграда, Господи! Само парите ви вълнуват! Се тръпвате, докато бахте читалкинари педаради! Не може да ги убиете, само говорите, няма да ги осъждат. Хората имат много пари. Няма да ги осъждат. Когато съдили на Еромен, че никога. Че никога. Как е това, мама, още цареле? Да кидат къде ще хяте, тхарате. Нямаме закон, убиха двама души, хората са свободни. 11 години нямаме ПО, 11 години, господа. Много пари бутат, много нещо. 11 години нямаме ПО, двама души убиха баща и си. Всичко само за пари тук става въпрос. Всичко парите. Хората с брати, с секири убиха баща ми, брат ми бе. Баща ми накаже вътре бе, 11 години на гамзара. Кучета съдите, баща ми накаже вътре, всички тая сграда да пане бахоба, всичките вътре бе. За пари умирате бе. Корупция, корупция! Прибирайте се вътре, корупция! Всичко пари тук! Каква корупция имаме? Стига с тези мустици! Закона е шляп! Аз ще идвам тук да стачкувам и тогава ще убивам! Стачка, тогава ще убивам! Закона е шляп! Закона е сляп! Сляп е закона! Пусто да остане този закон! Пусто да остане! На децата харата е мръсните пари! Обиха баща ми, брат ми! Мръсните пари! 11 години да не няма дело! Каква е тази държава? Шибана държава, бе! Корупция!